Най-модерната кола е жена. Съображения. Първо, тя самата притежава гориво. Второ, добре разработена, прави 38 оборота в минута. Трето, при нормално каране гори 68%. Четвърто, приспособява се към всички видове бутала. Пето, по време на работа употребява само една свещ. Шесто, кара се без документ за правоуправление. Седмо, кара се на всички скорости без опасност от авария. Осмо, гресира се автоматично по време на работа. Девето, маслото се сменя само един път месечно. Десето, добре напомпена, задържа 9 месеца. 11. При каране в пияно състояние не подлежи на проверка от КАТ. 12. Приготвена е за сезонна и целогодишна експлоатация. 15. Сама се поддържа и не се нуждае от основен ремонт. 15. Цилиндърът е несменяем. 16. Автоматично сменя водача, ако същия не е подготвен. 17. При принудително натоварване не загрява, а по-добре изстава. 18. Не се нуждае от гараж за паркиране, паркира се навсякъде. 19. Еднакво добре се кара на преден и заден ход. 20. Колата е много удобна, луксозна и икономична. 21. Колата е едноместна и е само за мъже. 22. Удоволствието при карането и е незаменимо. Търсете най-модерната кола, марка жена. Подпис и печат, ДСО Мототехника, автосервис. Браво! Някой друга смешка искате ли? Бабите да слушаме. Чакма. Една секретарка, директор отишъл в туалетна, дайде да го кажа. Обаче като се връща, забравя да поче и дитя. И секретарката тя се питала как да му каже. Сеща, казва, тогава директор, забравили сте си гаража отворен. Пък той малко да се похвали. Казвам, след като видяхте гаража, че е отворен, не видяхте ли един лъскав Мерцедес? Извинявам се, тогава директора, но видях едно тръбанче с 2 спукани губи. Тя още това имаха да забрави. Айде, давай си ляво. Айде! Това е. Баби! Да. Чакай сега. Ние учим на стотика и Ого, и мляко да се браво, да, добре. Благодаря. Yine geleceğim bana doğru. Sıçacağım. Ay yandım. Много набира вода, така? Какво се направи? Да, зависи кой как го вижда. Зависи кой как го вижда. Ама тя е по-млада и трябва да ни... Живи здрави баби да помагате и ви. Бабите е горе. На всичките. Двете ги няма. Кажи да снимка. Ти стояше ми. Кой?